Здравейте, скъпи приятели на кулинарния канал Ями Ями. Наближават празници, зима и е хубаво да си направим нещо, някакво празнично ястие. Аз реших това да бъде този път патица. Вижте каква хубава патица, млада, около 3 кг, и ще я направя пълнена с нейните вътрешности. След това ще бъде изпечена върху кисело зеле. Затова ни трябват доста и различни продукти. Започвам поред. Патицата ви показах, киселото зеле също. Това са вътрешностите, които, разбира се, знаете, патишкият дроб е много скъп и никой няма да ни сложи дроб. Затова обаче има 2 сърца. И съм сложил малко дроб от друго животно. След това ще ни трябва ориз, кълцана сладка чушка, прас, лимон, разбира се, растително масло, чесън, това тук е джоджан, може да сложите мента, ако желаете, червен пипер, и тук има една смес от няколко подправки, които ще опиша в описа на рецептата под видеото. Ще започнем работа, като първо направим пълнежа, с който ще напълним патицата, и по тази причина първо трябва да сварим за кратко време вътрешностите, да поумекне така 10 на минути. И така, скъпи приятели, това получихме след като сварихме карантията, вътрешностите от патицата, която ни бяха сложили производителите. Нарязах сравнително на дребно пръза. В рецепта в началото не представих див лук, по-просто имам малко на терасата и ще сложа и от него. Така, сега приготвяме плънката за патицата. В един тиган слагаме на дъното малко растително масло и пускаме котлона да се загрее. След което ще запържиме пръза и лука. След това ще добавим ориза да се позапържи и нарязаните дреболии и ще приготвим плънката. Така, ето виждате, така позапържваме пръза да омекне. Прибавяме и дивия лук. И сега вече може да сложим ориза. Ориза, ако не желаете да ви се слепне, или поне по-малко да се слепи, трябва да го промиете добре от излишната скорбяла. След като ориза се изцъкли, както казват някои, да стане стъклен, добавяме нарязаните карантийки към ориза. Така, обърквате добре. И на принципа, даже сега ще сложим подправките. Това значи мента или джоджан ще сложа аз, колкото прецените. Малко черен пипер, друго не му трябва. И разбира се, трябва да се посоли маничко. Така както се прави ризото, се сипва от бульона, където са вряли карантиите. Сипвате мъничко и го оставате ориза да поеме водата, течността, защото твърде вероятно, ако сложим съвсем суров ориза, като плънка, да не уври. Затова частично ще го сварим в тигана преди да го сложим като плънка. Така, доляхме още малко водичка, защото ориза нарасна, и като поеме тази вода, вече ще бъде плънката готова. Така, и накрая вече като ви писне, да дърпате пера. Ето с една горелка, изгаряте най-финните каквото има. Справихме се с останалите пера, перушина, каквото имаше. Пълнете така, че винаги да остава празно място, за да може ориза да нарасне. Защото в противен случай може да остане несварен. Напълнихме патицата и сега трябва да я зашием, за да не излезе плънката. Стигнахме до зелето. Нарязано вече, изтискано. Много важно, ако зелето е солено, да го изтискате преди да го сложите в тавата. А ако е прекалено солено, тогава трябва да го промиете с вода. Това беше доста солено, само го изкиснах, дано да имам късмет. Така, сега подправяме зелето.
което ще бъде на дъното на тавата. Червена чушка, червен пипер. Черен пипер може да сложите и на зърна, ако предпочитате, няма проблем. Дафинови ще го сложа след малко. Така. И това го объркваме. Има някои хора, които предпочитат зелето преди това да го кавардисат, защото то ще намали доста обема и ще спадне. Сега ви изглежда много, но вече като се свари, ще бъде на дъното, деца казва. Тук там слагаме дафинов лист, да се задуши, да си отдаде своя аромат. Накрая, но не на последно място, слагаме от гъшата маса, която имаме. Сега вече слагаме патицата. Значи първо ще обърнем от тази страна. Така с един остър нож правиме разрези на кожата. След което обръщаме обратно. Ами, скъпи приятели, това е в общи линии. Вижте как изглежда нашата патица. Слагам я във фурната да се пече на 180 градуса. Слагам я на 170 градуса. Не е нужно да е загрява фурната предварително. И докато се пече патицата, ние ще направим една специална заливка, с която ще залеем отгоре, да се да хване една хрупкава, една хубава коричка. И докато не съм забравил, да ви кажа, че трябва да налеете 2 чаши вода, за да има как да се готви зелето. Дойде време да направим коричката, хрупкавата коричка за нашата патица. Така, започваме с лимонова кора. Слагаме чесъна, който предварително сме изтискали. Дойде ред на подправките. Една половин лъжичка кориандър, половин лъжичка сумак, малко кимьон, малко черен пипер. Всички мерки ще бъдат описани под видеото. И горе-долу една чайна лъжичка куркума. Ще ни трябва и червен пипер, същото количество. Една чайна лъжичка мед. 2-3 супени лъжици соев сос. Сока от половин лимон, това е като компенсация на меда. Една чайна лъжичка сол и около една супена лъжица хубав зехтин. Сега тази цялата смес я забъркваме на каша. Искам да ви кажа, че може да прибавите сока от един портокал. Кората от портокал просто да направите с портокалова кора и портокалов сок, или и с лимонов и с портокалов сок. Така, това сега хубаво ще го разбъркаме и с него ще покрием, с тази кашица ще покрием патицата. Извадихме, скъпи приятели, патицата от фурната. Тя вече леко се е затоплила. Почнало да се разтопява нейната мазнина. И сега ще я намажем с тази смес от двете страни. Сега ще го върнем от другата страна. Преди да я намажеме с смес, мисля да й удара една инжекция. 60 мл вода. Това го правим с цел да може да увари ориза. Това е, скъпи приятели, в това положение вкарваме патицата в фурната да се пече на 175-180 градуса за 2 часа. И така, скъпи приятели, ето, след 2 часа печене, нашата патица е готова, изпечена. Вижте колко добре се е препекла. Вижте
зелето колко добре е овряло. Просто сега остава само да я опитаме. Да отрежем от тук, от гърдите. Ето, погледнете каква красота. Сега може да опитаме. Искам да ви кажа, че е перфектно. Невероятно вкусно. Страхотно. Остана да опитаме от плънката. Така, сега с една лъжичка ще извадим от плънката. Ето, скъпи приятели, това представлява плънката. Оризчето с дреболиите. Сега да го опитаме. Перфектно на вкус. Страхотна плънка. Ориз е оврял. Препоръчвам ви да си направите такава печена патица за празника и ще останете много доволни. Ако ви е харесало видеото, оставете един лайк и се абонирайте за канала. Хубавото предстои. От мен всичко хубаво. Бъдете здрави!